Цецо, разговаряхме предната седмица, тогава говорихме, че има една така доста негативна серия, сега я прекършихте. Какво се дължи? Ми дължи се на това, че бяхме в пълен състав. Днес събрахме абсолютно всички и това веднага повлия на играта. Ако може ли всеки път да съберете? Не, няма как да се съберем всеки път. Просто да събираме поне да имаме една-две смени, да може да се въртим, защото е много важно да има смяна отвън, да може да влизат свежи хора. Конкретно в днешния матч, така, в кои компоненти успяхте да наделите, за да имат позитивен крайен резултат? Точно в кои компоненти не знам, просто вкарахме си в началото положението, поведохме и така матч си беше наш от началото до края. Може би това се оказа решаващо. Той Роман си е наш вратар, по принцип го нямаше предните мачове, защото имаше ангажимент с Карнобат и естествено, че вина се оказа влияние. Вратар е, както казват хората, половин отбор.